Това реклама ли е според тебе? Те хората даже са ми благодарни, викат, аз от няколко месеца не съм играл. Като те гледам тебе, даже не ми се играе. Се наигравам. Това съм Да, го чувал от в много смисъл, хора, които го правят това. Да. някой, който е зависим и казва, леле, играй ми се, искам да вие да се завърти, да се случи това, да си вие моята игра. Той влиза в моя казва, я ми пусни тази игра на този зал, казва, влезна, пусна, види, че не дава, примерно, и вече не му си играе. Да. Виж, аз даже не смятам, че вреда на хората, деца са хазартно зависими, а даже им помагам, разбираш? Какво мислиш за пороците като цяло? Те са няколко порока. Хазарт, Наркотици, жени и така. наркотици, Не може, алкохол, цигари. не може човек да няма никакви пороци. Както има пороци, така има и добродетели, нали? И плюсове, но със сигурност това е моят порок. Не гледам да закачвам някой да го апелирам, показвам даже, че това има и лоша страна, не е само ти като си хубава. крупие, можеш ли да играеш? Аз Не, аз затова не съм крупие. Да, Защото се закачих малко и... Да, различно. Защо според теб толкова много хора в световен мащаб имат порок към хазарта? Какво ги привлича? Защото откровена съм с теб, аз съм влизала 2 пъти в казино. Един път в Монте-Карло, един път на Златни пясъци във Варна. Да, то трябва да видиш какво е да знаеш, но по-скоро бързата печалба. В момента, защото... Допамина, може би. Да, допамина, бързата печалба, адреналина, покачва ти се адреналина, като дигаш залог, като таковаш, очакваш нещо да се случи. Да. От това нещо. Аз имах проблем с това, като бях на 19 и чаках дете. Точно тогава влезнах за първи път в казино. И един път влезнах, втори път влезнах и то ми върза. Нали? Мисъл, къси пари с по 10-150. Късмета на начинаещия, да. Аз тогава имаше национална лотария, търках билетчета. Да. И викам, това е по-тарикатско, по-готино е, по-лесно е. Викам, що не.